Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Hello Neighbor и в днешният епизод трябва да победим този пич. Освен това този клип достига до вас благодарение на OZONBG. Не забравяйте, че след 2 дни е Cyber Monday и големите промоции наближават. Освен това може да използвате и нашите промокодове тогава, за да свалите още от цената. А сега да разбием този приятел. Така, първото нещо, което трябва да направим е да активираме това бутонче, за да мога да се кача на тостерчето. По-скоро това е да го пусна. Хайде и стреляй. О, ужас, колко криво го хвърлих само. Готово. Така, активирахме бутончето, а сега е време да влизаме в тостера. Така, сега трябва да скачим ето там горе. Оф, нямам идея от коя страна трябва да стана, но ще гледам да съм пора тук, леле. О, фак. Няма да стигна, нали? Застанах малко по-напред този път и... Але, хоп! Така. Дърпаме това бутонче и... Асансьорчето полита. Ух, за малко да го изпусна и не знам какво трябваше да правя тогава. Сега, ще скачим горе. Горе ще си вземем чадърче. С това чадърче ще отидем да вземем свещички, които се намират в онази стая, дето щупихме с влакчето. След което ще му пустим фойверките, след което ще отидем да го наритаме с малко топчици и после ще видим какво беше после. То ще си дойде само, ще се сетим. Така. Оп, да вляза през прозорица и сега. Това на чудари, моля! Уу! Чай, трябва да си дам един! Сега на къде бях? Секунда. Аха, към къщичката. Ето насам. Пум! Вземам една свещичка. Ще взема две даже за всеки случай. И скачаме. Бум! Няма да умра толкова високо. Ето така. Хайде! Пали! Бум! Право в главата, а така. Ох, ама той мен зашмети, фак. Сега. Трябва да го целим с това. След което трябва да го целим и с лъка, който е по-натам. Така че да се захващаме. Ето, че вече сме почти тук. Една топка е нужна да го уцели. Предполагам още от първата. Сега ще видим. Само дано влезе като хората, защото аз малко гадно бутам такива неща, знаете. Айде, прав дупката. Айде, сега ще отиде. Не. О, добре, няма да излезе. Пум! Айде в коляното. Айде, сега ще отиде и в другото коляно. Така. Хайде. Малко ми чудно как точно от такава гумена стреличка ще го заболи, ама... Каквото такова? Пали! Хайде! Бум! Опа! И другото коляно замина. Следва да вземем някакво хапче, което се е намирало на някои от тия рафтове. Сега ще видим точно къде е. И след това някъде отдясно на тази постройка има някаква епроветка. В която епроветка трябва да сложим хапчето. Сега ще видим. Така, ето го хапчето. Мале, защо толкова на високо отидох? Ужас. Не, хвърлих се чадъра. Стой. Взем едно хапченце. Ето там има нещо такова. Само че дали тук ще успея да отида. Я да видим. О, да. Супер. Сега поставям хапчето тука. Уау! Какво стана, оцели ли го? Нямам идея. Добре. Следва да отидем да му пуснем грамофона, който се намира точно над него. И мисля, че това е последното нещо, което трябва да направим. Поне аз не се сещам за друго. Освен това има
едно Hello Neighbor Wiki в интернет, където може да видите абсолютно всичко това. Написано обаче. И на английски е, но пък е много достъпно, понеже всичко се схваща от първия път и изобщо не съм се чудил, както виждате. Сега това трябва да го бутна, защото виждате, че... Оп, готово. Сега, мисля, че трябва да го пусна, не знам. Опа, как да мина обаче от другата страна? А-оу, проблем. Добре, ето от тук. Това май трябва да се въртне сега. Я. Оп, въртахме го. А. Добре, все тая. Ами... Мисля, че направих абсолютно всичко. Това пък ме завлича със себе си. Сега трябва да скоча на синята платформа и трябва да има някаква врата, която да ни е отпучена. Само, че не знам то дали няма да ме перне. Ох, ама и това ме влече на там. Знаете ли какво аз ще взема да се засиля от тук? Така, да се надявам, че ще успея да стигна. Бум, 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 бум. Така. Хм. Тук ли трябва вляза? What? Това ли е краят? What? Добре. Мисля, че тук трябваше да свърши играта, но не знам защо не свършва. Вау, окей. Ами, нямам идея защо играта не свършва, но няма какво повече да направя и реално това ще бъде краят. Надявам се този клип да ви е харесал и като цяло поредицата на Hello Neighbor. Ако искате да продължа с нея, когато пусната нова версия, харесате това видео, оставете в един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и боричи гляхте. Бай-бай!